Библията казва в Ефесяни 2:8-9: защото по благодат сте спасени чрез вяра, и това не е от вас, Божий дар е, не чрез дела, за да не се хвали никой. Този стих е директен удар срещу човешката гордост. Бог ясно казва, че никой не може да се спаси с собствени заслуги, колкото и добри дела, пари, молитви или религиозни изяви да има. Спасението не се купува, не се договаря, не се преструва. То се получава по благодат, по незаслужената Божия милост. Има такива, които се чувстват праведни заради това, което правят. Но пред Бога, без Христос, всички сме празни. Няма човешко дело, което да може да очисти греха. Само кръвта на Исус може да го направи. Този пасаж събаря духовната гордост. Тази, която ни кара да вярваме, че сме добри хора.